Хора, аз съм Данчо и както знаете, че вече имам 13 000 гледания благодарение на вас. И какво, че имам 72 лайка, няма нищо, исках 300, ама както вие решите, защото вие ако искате. И пак ще играем Brawl Stars. Вие напишете в коментарите, ако искате да играем Minecraft, Roblox и там на други неща. И давайте да започваме да играем. Бях добър 2 дена и сега трябва да съм 2 дена лош. Така. Мога да пранквам хората. Така ще взема тая тук. И тая играчка. И ще играем. О, майко. Почваме да играем ботове. Добре, аз съм бот. Та е много лека. Един от... нещо ми показва, бе. Що? Какво стана да не спрях? Не, ба! Защо? Хора, няма нищо. Няма нищо. Пак ще играя. Втори рунд. Ще направя победа. Втори рунд. Ще направя победа. Ето тая. Много съм лек. С този герой също е лек. Не мога да играя с него. Ще играя с видяхте с кой. Ако знаете как се казва, аз не знам. Така че почваме да играем срещу Броко, Поко, Майнкрафт, направо подем. Всички игри, които ми напишете в коментарите, ще играя. Ако не ми пишете в коментарите, няма правя никога видеа. И не сте стигнем 3300 лайка, няма да правя видеа. Чухте ли, хора? 300 лайка искам от вас на това видео или няма да правя видеа. И тиснете към банката, ако искате. Ако нямам утре, днеска, качвам това и да видя утре, че нямам 300, няма вече да правя видео. Стоп. Толкова на малко беше това! И аз умрях! Много съм лек! Умрях 7 и спечелих 3 купи! Много съм лек! Какво това е, ба? Чешка. Изпокой се, Данчо, плескам ти шамар. О, май гад. Дали ми стана червено? Може пита Митко. Брат ми се казва. Брадър. Сега ще се крия, няма се бия. Защо така? Искам да направя един мегабокс с вас. С новите неща. Искам вие какво ще ми падне. Ангел. Бро. Аз съм ангел. Аз съм много тарикат ангел. Се забеде. Ще умра ли, бе? Yes. Не, брат. Хора, поне ще направим някакъв мегабокс малък. Ако ми се падне нещо, ще е яко. Много яко.
хора, то стана бавно. Хора. Как нещо е? Толкова бавно беше. Толкова бавно, хора. Няма нищо. Ама... Нищо не ми се пада. Нищо. Като нищо. Ще играя с Брок, дет нямам нито един скин на него и това е много лошо. Много. Трябва да имам поне половината от него. Поне. Защото всички герои поне имам половината. Имам един герой и всичките скинове. Така че не искам така е. Половина. Брат! Имам ли да? Как? Защо, брат? Защо? Ей! Бра! What the fuck? What? Готово, хора. Правих. Пошла да отлетна, че много ми са, да. Плюма корема, брат. Много. Право ще са. Това аз ви казах, ако не съберем толкова лайка, няма да правя видео. Както там. Само ще да научиш, пиша домашните и готово. Ако нямам, знам, че ме гледате, хора. 13 000 човека ме гледат по света. В България нямам нито едно гледане. Аз не видях, че по-умирам. Нито едно гледане нямам в България. Само в други, Румъния имам, възрастни имам, деца имам, дето ме гледат. Не знам дали е интересно. Да ми пишат в коментарите: о, Данчо Едваза. Или Едваза да ми кажат. Едваза. Аз не ми е интересно видеята. Искам на друга игра. И ще ви кажа в коментаря. Добре, ще играя други игри. Особено Brawl. Ще играя и Brawl Stars на време. Ама не толкова много и... Когато бехме в това, правих много видеа. Правих видеа за трениране май. Нямам. Ще има трениране. Аз ви казах. Ще има за трениране. Видео. Нали? Убих глас! Yes, бе! Аз губих. И добре, хора, това беше от мен. Не знам дали е толкова дълго видеото. Но извиняй, ако не е дълго и не е интересно. Извиняйте, ама нещо не ми се е такова, ама ми се прави видео. Ама това видео върнах се в училище и веднага направих видеото. Искам поне да почина малко и да играя и да си гледам YouTube. Някакви други неща. И затова толкова такова, защото от училище веднага включвам и правя видео. И затова от мен чао! Хайде! Чакайте. Хайде нашите. 20 192. Искам от вас 300 лайка или няма правя видеа. Шегувах се, ще правя, ама от вас искам 300 лайка. Хайде нашите!